Доброто, доброто. Значи фирмата е ПНПП Газ. Монтирана е газова уредба на дизел ML400. Ей къде е бутилката. Ей къде е разрешителното, минала преглед, монтирана от Пламен Николаев Попов. Така, Mercedes ML дизел. Фирмата съществува от доста време, се занимаваме. Влизате в интернет, натискате ПНПП Газ ЕОД и ви излиза информация за фирмата. Това е втори ML400, който правя. Понеже е тъмничко, чакай да взема лампата. Ей, това е моя личен ML400, който е, съм го блендирал. Имам го от 4 години. Като почнат ми задават едни въпроси, ма сега какво ще стане, що ще стане, ма аз имам V8, аз имам това, аз имам онова. Просто кеф ми е да говоря с грамотни хора. С неграмотни, които нямат грам хабер от технически познания, не ми се разговаря. Процедурата каква е от тая година? Обаждате се, оговаряме се, давам ви час и ден, 3 дена ми трябват. Привеждат се, значи е къде Пегас, привеждат се 200 лева капаро за да направя записването и после другата. Ето, всичко е законно, издават се касови бележки, фактури. Имам диплома завършена за това нещо и минавам, узаконявам газовата уредба. Прилагам го, малко е рано часа, но гледна точка за това, че работех с нощи до късно и сега трябва, днеска ще дойде клиента, но аз отивам да работя на втората си работа, редовната, за която е, както че да е, така, всеки си има неговите си ангажименти, но ето това е от мене и благодаря на братята Роми, дето ми задават въпросчета, ма сега обясни ми неща, да ти обяснявам сега, ти си неграмотно техническо лице, неграмотно, аз ще ти обяснявам кое, да ти обяснявам. В TikTok съм известен като доктор Джанция. Фирмата е това. Занимавам се и газови уредби. Вече над 13-14 години се занимавам с това нещо, така че просто ми е обидно, когато почна да ми задават некомпетентни въпроси.